Нашата сила е в корпоративната философия. Работим по модел на предприятие с висока производителност. Всички ангажирани в лабораторията сме отговорни за всичко в нея. Всички сме лидери. Вдигнали сме летвата високо пред себе си, но се стараем и да бъдем последователни. Всъщност, именно затова показателите ни за производителност се радват на постоянен растеж. Старание, старание, старание. Дакота, 13 март, Сатиричен театър, 19:30 часа.